И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Зака ProXBG и ще ви покажа 3 игри, които на мен много ми харесаха. Първи е Bomber Friends. Има една игра, която е нова. Мисля. Така. Разбира се, някакви реклами. Ще играем онлайн. Класик. Като намери игра, ние ще се потренираме. Така. Така, намерена игра. Да влизаме в играта, да жойнваме в играта. Сега ние да влизаме. Така, аз жойнах. Го. Значи станахме само двама души. Другите лефнаха от играта. Обърках се, хора, забравих, че съм сложил бомба. Вижте какво мога. Ето аз съм оранжевия. Дигам ръка. Да бягам първо от бомбата. Дигам ръка. Връсти. Опс. Уф! Fuck you! Okay. Ого. Ого, TNT. Опс. Защо? Мисля, че лагва. Бъх! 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 Бъх, аз сам се прецаках. Не съм се прецакал, не знам. И победа! И това ще е от тази игра. Да преминаваме към другата. А другата е Belot BG.
Ще ми се смеете, аз не мога да играя на карти, поне малко де. Ще играем за начинаещ. Намериха ни игра. Ето да влизаме. Здрасти да кажем на хората. И вижте, сега ще им дадем кафета на всички. Пас. Така. Първи хвърля Аксения. Не, Лео. После Зентор, после Аксения и после аз. Последен аз. Ще хвърля сега десятката. Fuck you. Мисля, че ще ни оставят капо, но какво да се правим? Казах ви, че съм слаб. Да, оставиха ни капо. Ами това ще е от тази игра. Видяхте, тя се казва Белот БГ, а сега да пристъпим към следващата игра, която се казва Critical Ops. Играта е нещо, придобива като на CSGO, нещо такова. Играта имаше нов апдейт преди 3-4 дена. Вижте сега как ги смазвам. Аз съм в света на 5-то място в тази игра. На света на 5-то място. Защото аз съм влизали в класации, ако искате ми повярвайте. Шега бе хора, шега. Аз съм на 12-то място. На 12-то място. В света съм на 12-то място. Този път не е лъжа. Тук имаме различни мисии. Какъвто сервер ни се падне, такъв ще играем. И на Бореал ни се падна. Бореал. Тази база е хиперяката, но има по-хубава от нея. А има, която е съвсем объркваща.
И от сега казвам хора, ще снимам само на мобилни игри. Така че... това се снима. Ето вижте, придобиване CSGO. Ето тия тикви бяха на апдейта. Придобива нещо като на CSGO. Има хора, които не могат да я играят, то аз сега ще покажа как я играе, понякога се излага много. Хайде по-бързо. Не могат да убият един човек. Как искам да се опашат един друг. Той ги смаза двамата. Вижте сега аз какво ще ги направя. Така. И вижте как върте ножа като в CSGO. Можем да се добавим скинове, различни неща, но трябва да съберем едно други неща. Fuck this shit, mate! Fuck you! Аз убих един. Направо ги смазахме. Аз най-много. Изхвърлих си оръжието. Бомба! И това ще... Чао!